И заради Коледа Валеши в третия епизод, в финалния епизод, беше в третия епизод. Ако очаквате четвъртия епизод, още по-скоро гледайте. Нека да почваме третия епизод. Но кажете, има ли информация вече в американски медии как успял да внесе оръжие толкова? Третия епизод. Галя каза пушки, пистолети, няколко ножа, появи се На информация, че 99 на нощи. място. За това вече знаем ли нещо повече? Не знаем нищо повече. Факт е, че е заловен с това, което аз видях, това пистолета, една пушка, ножове. 50 метра не са голямо разстояние с някой, който трябва да тича. Фактически място, където е... Аз съм много пъти в този третия епизод на това събитие, но с други събития. Място, откъдето се влиза, където е магнитометър, и се извършва тази тщателна проверка на гостите. Има едни стълби, които слизат едно ниво надолу и се влизат в голямата банкетна зала, в която се провежда самото събитие. Така че не е кой знае какво голямо разстояние, все пак знаем, че пътува тези 50 метра и 100 метра доста бързо и ефикасно. Така че е много интересно това, че някой изобщо успял да стигне до такова ниво и до такава близост изобщо с събитието, включващо американския президент. Няма че Доналд Тръмп, който и да е американски президент. Между два интересни факта, които не знам това ще ви да знаят. Първо, през 1981 година точно този хотел отвън стана атентат срещу президента Роналд Рейган. нека разгледаме. И за малко да загине. Пък по-ново време, през 2011 година, по време на същия тази вечеря на кореспондентите, президент Барак Обама се подиграваше с поканения като бизнесмен на Доналд Тръмп, доста безпощадно и доста силно му се така, което според някой от Тръмп да се квалифицира за президент и да се пусне в американската политика. Така че интересни странични факти. Разбира се, защо този Пол Томас Алън е стигнал там и какви са били неговите мотиви. За щастие няма Всичко това, разбира се, продължаваме да следим в развитие в нашото предаване. Христофор Караджов, благодаря ви, че се включихте в ефира на Събуди са темата. Тук ще дискутираме и с нашия международен редактор Момчил Минков. Освен това, което чухме вече и от Галя, и от Христофор Караджов, какво бихме могли да добавим? Започва ли да се прояснява мотива или все още рано? Добро утро. Все още рано да посочат точно мотив и полицията или по-скоро властите да даваха пресконференция след края на цялата бъркотия и горе-долу казаха това, което вече знаем. Този човек може би е влязъл в хотела с помощта на това, че е бил гост на хотела. Той си е работещ в хотел, в него си има гости. Фактически опасност за хората в залата по-скоро може би е нямало, защото той не е стигнал по-далеч от първия чекпоинт. Фактически първото това казва Доналд Тръмп по време. Да, той е задържан в лобите на хотела, опитал се да пребяга през охраната, но е бил фактически спрян. Изстрел, който произвел, целил един от агентите, но той бил с бронежилетка и не е пострадал сериозно, доколкото разбрах, дори комуникира с президента след цялата история и не знаем какъв е мотива, просто защото на това събитие то е започнало на времето като вечеря, която президентът дава за тези журналисти, които имат акредитация за Белия дом и отразяват събитията в Белия дом, но в днешно време то е вечеря за практически всички собственици на медии, дори на огромните корпорации, които притежават медиите. Тоест тук има редица милиардери, много известни влиятелни хора и технически е възможно някой от тях да иска да убият от всякакви маниаци. Обаче, ако действително на тази вечеря присъстват хората, които ти описа, как си обясняваш, че въобще е било възможно целият хотел да не е отцепен, да няма вътре други гости и
цитирам в момента. Чухме Христофор Караджов каза, че би следвало не само да бъде обезопасен самия хотел, но въобще и целият район около него. Аз съм убеден, че хотел е обцепен и съм убеден, че хотел е обезопасен. Ако аз и ти се опитаме да влезем, няма да успеем. Този човек може би е стигнал до там благодарение на това, че е бил гост. Но тази информация чета в американските медии. Не се потвърди за сега власти, но звучи логично. Иначе съм много тежко въоръжен, наистина, с доколкото разбирам подцепна пушка, един пистолет и два ножа. Това му е оръжието. Дали стреля с пушка? Да, добре е въоръжен. Дали стреля с пушка да и с пистолета не можем да знаем, така или иначе никой не е убит в цялата. Интересното е, че по време на пресконференцията Доналд Тръмп като че ли хвали службите, казва, те се справиха много добре, реагираха много бързо, макар че пък американски колеги те това припомнят, освен охраната на самия президент и на неговата администрация. Голяма част от гостите имат и своя персонална охрана, което отново предупреждава въпроса как се е стигнало до там. Имало ли в последните седмици и месеци някакви заплахи към Доналд Тръмп, за които ние да сме разбирали? Видяхме и сега ще покажа нашите зрители снимки. Те бяха прожектирани на фасадата на същия този хотел малко по-рано, но можем ли да говорим за някакви други мотиви? Или това е по-скоро начин да се дискредитира президента или някаква такава акция, не заплашва неговото здраве или живот. Досия те са вечно вървящ скандал и просто правят, политическите противници на Тръмп си правят, ако искате, и злобна шега с него. Но непрекъснато има такива заплахи. Непрекъснато се счита, че има от тази позиция изхожда въобще Secret Service, че има желаящи да направят общение с живота на президента, така че аз не мисля, че това се е променило спрямо други президенти. Това е изходната точка за службите по принцип. Може да се прави паралелно момче между онзи опит за нападение на Доналд Тръмп, който си спомням от Пенсилвания преди 2 години, мисля, че беше юли месец 2024 година. Тогава си спомняме и кадрите с окървавеното око на Доналд Тръмп. Тогава беше на открито, сега е на закрито или все още твърде рано? Да, там нямаше никакво съмнение, че иска да убие Тръмп, все още не знаем. Но и все пак това, което гледаме в момента, е много по-трудно да се охранява, нали, на едно поле, но около сгради, както видяхме, стрелец се беше качил на една от тях. Наистина това е голям пропуск на Secret Service, но хотела, в който предварително се подготвили, са препречили всички входове и изходи от залите, е много по-сигурно място, така че аз и мисля, че на тази сцена, където виждал Тръмп да заляга, живота му е бил в много по-голяма опасност, отколкото в хотела в Хилтън в Вашингтон. Няколко пъти също повтори Доналд Тръмп при първото си изказване след този инцидент, че говорим за един болен, много болен човек. Можем ли да съдим от това, че става въпрос за някакъв индивидуален акт, че няма някаква по-висша организираност в обявиха го на тази пресконференция, за която казах, че кратка дадох предлахте, го обявиха за Lone Wolf, т.е. самотен вълк, че сам действа. Как са стигнали толкова бързо до това заключение, не знам. По-скоро според мен имаха предвид, че няма други съучастници в хотела. А вече дали има други съучастници, то те първо започва. Интересното е, че на въпроса дали това би могло да бъде свързано с действията му в Иран, самия президент отговори по-скоро не. Да, за съжаление, извор на маняци винаги е имало. Нали, още нямаше иранска война преди да направят 2 опита за покушение по-рано срещу Тръмп. И онзи, който гледахме, ако си спомняте, заловиха един с пушка в храстите край голф игрището на Тръмп, очевидно опитвайки се да застреля да играе голф. Така че това се случи преди войната в Иран, нали? Не можем да аз поне не смятам, че е нужно нещо като войната в Иран, за да има кандидати за покушение срещу американския президент. Момчи, все още информацията не е много, но колкото има, ще разказваме на нашите зрители. Момчи Минков, международният ни редактор в студиото на Свободи се, а ние продължаваме с още важните ни до 11. Вижте част от тях. Президент под заплаха евакуираха Доналд Тръмп след стрелба във Вашингтон. Предаваме на живо от Съединените щати. Главен секретар под прицел на журналистите Кирил Борисов и Стефан Миланов. 40 години след най-тежката ядрена авария в историята, експлозивно един от ликвидаторите от Абе си такова ли? Що не закусваш? Дели? Закусвай, айде. Да, Рецепта
за нов живот, нищо лично, готвача, който изостави миналото, за да готви наречения бряг. Гримьор на звездите Борислав Соколов-Бони, 5 милиона. А тя покори Евровизия 2 пъти. Шведската суперзвезда Лори... Еми хора, до тук ще е това видео. Надявам се това видео ви е харесал. Ако да, Земя от цветове и пясък, влезте на канала, жойте към банката. антична драма, До следващото видео. режисьора И от мене. И до утре. И от мене. Чао!